Досега във Внедрени в час. Скапан зубрач. Късмете, че изобщо завършваш. Мамка му. Бива си те. Да, добър си. Да. Да станем приятели? Твоят не е зареден, нали? Хвани го! Просто го пипни. Страх ме е. Пое куршума вместо мен. Гръмна ме в патката! Ние сме тук! Вие, кучи синове, отивате в колеж. Внедрени в час 2. Ин е бавното, мекото и пасивното. И се асоциира с водата и женското начало. От друга страна Ян е бързото, твърдото. Какви тъпоти! Мислех, че отиваме в истински, а не в онлайн колеж да търсим кодирани съобщения в лекциите. Какви ги дрънкаш? Огледай се. Това е нашият град. За какво ни е колеж? Прав си. Партньори до живот. В пристанището на Метро Сити приливът идва в 10:30, а после се връща. Пристанището. След час. Да действаме. Изненада! Има още 2 ръце. По дяволите! Призрака! Кой? Йосте Нилсен, най-големия контрабандист. Сега прекарва цялата дрога на мексиканския картел. Какво трябва да купуваме? Не знам. Какво правиш? А? Имам жесток нов образ. Ще разиграем сценка за по-убедително. Добре, Ще трябва да импровизираш. не искам да го правя. Налага се, човече. Не ми се получава. Тишина, докато влизам в роля. Трябва да се концентрирам. Дай ми някаква насока. Казах, че искам тишина. Само ако... Пълна тишина. Базикаш ли се в момента? Така, мразя да ми закъсняват. Да видим стоката. Мамка му. Я виж. Слипи, какво става, братле? Познаваш братчет ми, Сетбой? Бъркаш ме с някого, мой човек. Няма начин, Слипи. Всички в махалата разправят, че си мексиканския върколак. Партньорът ми тук иска да види стоката. Що не говори? Викът ми Джеф. Това е Джефе, пич. Кажи им за кинсиниерата на Муси, за вашата афера Лока. Не знам за... Какво говориш? Човече, като ми разправяше с нощи, беше супер подробен. Пикантни работи, яко! Навлез в цветистите детайли, за да разберем всички тук. А, да. Бяха Дора и Диего и Слайпър. Слайпър? А кого беше удушил? Изпросил си го е. Кой беше? Буц. Не, човече, не беше Буц. Това не е истинско име. Кажи им какво стана. Наистина, това е измислено име. Няма такова име. Невероятно е с какви тапаци трябва да се занимавам вече. Как да не ми липсват 90-те? Когато имаше професионалисти. Искаш да пробваш? Давай. Само млъкни. Става ли? Къде го намерихте този гринго? На някой концерт на Мънфорд и синове? Какво е? Оръжие, дрога? Не, не! Гадост! По
Пускам мастило в устата ми! Спри! Махни го от мен! Махни го! Яде ми лицето! Много е силен! Мамка му! По дяволите! Трафик на екзотични животни, както подозирахме. Акцентите изчезнаха. Вижте им сметката. Ченгета са. По дяволите! Май се движим! Определено се движим! Пълно е с пилци и какво ли не! Помощ! Тук има проклет дракон! Какво беше това? Колата ни? Споделяли сме толкова в нея. Сега вече ще ги изтрепя. Чакай, чакай! Беше нашата кола. Какво правиш? Не ми се прави на супергерой! Не ме оставяй сам! Качвай се тогава. Не мога! Покатери се отстрани. Хайде! Браво! Ужасно е! Гръмни го! Не ме оставяй! Нямам патрони! Тъп кретен! Браво! Хайде! Мамка му! Добре ли си? Да! Вече само ще ходим. Добре! Под дяволите! Идвай горе! Не мога! Тогава ще те влача! Ще умра! Няма да умреш. Просто се качи. Набери се. Използвай коремните мускули. Стегни корема. Хайде. Ще можеш ли да станеш сам? Изгубихме ги. Мамка му! Той е терминатора! Това си е опасно! Вие сте арестувани. Спрете камиона. Казах да спрете скапания камион веднага. Дължиш ми една кола и гледай да е проклето Ламборгини. Успях! Имаш право да мълчиш. О, под дяволите! Майко мила! Мамка му! Какво стана? Май се измъкнаха. Смучка. О, това ли? Всъщност е от инцидент с октопод. Отворих един контейнер и октоподът скочи върху лицето ми и явно имат много ръце. Имат 8 пипала. Да, и... Вижте, дами, когато започнахте, на никой не му дремеше за възраждането на звеното. Всеки с половин мозък. Включително и аз очакваше да се провали и с гръм и трясък, но извадихте късмет и сега този отдел инвестира доста пари, за да продължите да съществувате. Удвоихме бюджета, сякаш двойната инвестиция гарантира двойна печалба. Да, на какво се надяват? Директорът вярва, че този провал се случи, защото не бяхте, както обикновено, ученици под прикритие. Тя не схваща, че винаги продължението е по-скапано. Потъвате в рутината. Единият става ревнив, другия се отчуждава. Бавно осъзнавате, че всичко от миналото бавно бива смазано от пневматичния чук на тъгата. При нас не е така. Развеждам се. Не искаме да правим едно и също. Искаме да пробием тавана. Да намерим друг и да пробием и него. И така, таван след таван. Разбрате, А ако стигнем до Secret Service и един ден пазим президента, казвам, че... едва ли ще стане. Ще ви помоля да спрете да говорите. Стори ми се добра идея. Повторете предишния път и всички ще са доволни. Църква на благоухания Исус. Корейците са си откупили църквата. Добре, че отсреща има още по-голяма изоставена църква. Доста удобно. Църква на Възкресението на Светото Зрелище. Наистина. До година сигурно ще се върнем от среща, но в съседство. Не избързвай. Не избързвам, ходя точно до теб. Жестоко, отново, много по-скъпо, без основание. Виж кабинета на Диксън, като огромно купче лед. Кефи ли ви новия ни адрес? Здрасти! Какво ще кажете? Това звено е номер 1.
И ми дигнаха кинтите, за да съм ви детегледачка. Сам го проектирах. Има еспресо бар, там ще е аквариума с акулите. Обичам акули. Майната му на 21 и на корейски Исус. Тихо, шефе, той отсреща. Това е виетнамския Исус. И това е виетнамска църква. Расистски светотатствен буклук. Гледай с какво костюмче се е барнал виетнамския. И си имаме нови стажанти. Ей, живнете малко, хора. Момчета, Ей, Джанко! Ей, Шмидт! Не дей. И така. Искат същото. И ето на. Същите самоличности, същата задача. връщаме се в училище. Изглеждате към 50 така, отивате в държавния. В истински колеж. Някой там готви нова дрога. Адерал, смесен с екстази. Смесени с кой знае какво. Казва се Лайпи. Не тапако, Wi-Fi. Идва от учи яко и играе яко. Хлапетата го пият и са супер фокусирани в уроците. Около 4 часа, а после купонясват като през 99-та. Коя е тази? Синтия Уотсън. Учила е в местния колеж. Взела Wi-Fi, останала отвън и паднала от покрива. И сега е мъртва. Тук купува дрогата в кампус, а това е дилър. Намерим ли го, ще гепим доставчик. Шефе, нека отбележа. Добре, че най-сетне имаме случай с чернокожа жертва. Пука ни много повече, защото е черна. Той иска да каже, че ни пука еднакво. Бих казал, че е по-равно. Не, нищо подобно. Ако беше бяла, изобщо нямаше да ми пука. Един бял буклук по-малко. Що всеки път, когато говорите, ми се иска да се издрайфам? Инфилтрирайте дилъра, намерете доставчика. Добре ли си? Да. Просто съм първия в семейството, който се преструва, че учи в колеж. А най-хубавото е, че ще сме заедно. Как е в колежа? Гимназията не става, нали? Точно така. Тесничко е. Супер яко. Легла пич. Това прилича на сперма. Сперма е. Вече съм оцапал чаршафите, братле. Добре дошли в колежа. Жестоко разгаваем кош. Кошница за баня. Котлонче. Барбарон. Абсурдна тениска, намекваща, че пием алкохол. 3 гъби за баня. Машина за бекон. Подарък от мама. Нямам идея как работи. Това чудо. Клечки за уши. Барбарон. Юрган, който няма да изпера през следващите 6 месеца. Вярно е. Супермодерна полицейска техника. Имаме карт бланш с бюджета копеле. Налагам вето за плаката. Щипка твърде детско. Какво общо имат ламботата с щипането на деца? Просто са тъпи. Имам право на избор. Едно нещо, което... Трябва консенсус. Момчета, ние сме съседите от среща. Близнаци. Двама сте. Братята Янг, Кени. Здрасти. Янкли, казахте? Татко е китаец. Но мама не, тя е черна. Ама много черна. Като Уесли Снайпс. Точно. И ние сме братя. Не се базика, вярно е. Сериозно? Май сте по-дъртички. И двамата имате турбички под очите, особено ти. Всъщност сме на нормална възраст за колеж. И да сте по-дърти няма лошо. Мацките тук си падат по дъртаци. Вярно е. А е пълно с лесни, особено през пролетната вакансия. Обичам вакансиите, но до тук съм спал с хиляди мацки и в един момент просто търсиш нещо по-дълбоко. Да, чак Да, до чак до топките. топките. Ще ме черпи Ще ме черпи школа. школа. Да му се не види, още говорим заедно. Изумително. Моркови, тутманици, халогенки. Супер пич. Шантаво. И ние имаме телепатична връзка. Да, Готов? да. Пирати. Кламери. Крачета. Банани. Слънце. Не знам. Гняв. Думи. Пясък. Обувки. Ето! Чист хип-хоп, а?
Браво, пичаги. Ще е як купон. Като миналия път. Ако ще е като миналия път, купонът ще е само за теб. Не, ще се погрижа да се накефиш. Рискуваш живота си за мен. И беше гадно. Но пак би го направил. Забрави. Сега е мой ред. Смесени бани. Какво? По дяволите. Няма да стъпя в кенефа, докато съм тук. Знам. Здрасти. Приятно ми е. Здрасти. Как е? А при теб? До сега измислях Фейсбук или каквото сега ползват хората на нашата възраст. Още имат книги. Мислех, че са ги вкарали в компютри. Сигурно се крият между рафтовете да правят секс. Ще ходим на всички лекции на Синтия. Ще поразпитаме и ще разберем кой е дилъра. Като миналия път. Точно като миналия път. В човешка сексуалност ти ли го правиш или гледаш как други го правят? Нито едно от двете. Тогава за какво ми е? Въведение в психологията. Всички сме чували, че първото впечатление е важно. Ето ви първо впечатление. Всички ли се кефят на психологията? Трейси Морган. Никой ли? Учи здраво, играй здраво. Нали? Wi-Fi ли търсиш? Да, бил жесток. Върви в полицейското и питай капитана си, щото си скапано ченге. Май нещо бъркаш. Буквално си носиш значката. Сериозно ли провери? Тъпа кук. Не съм погледнал. История. Но, професоре, това се е случило отдавна. Историята се случва всеки ден. При това ще минем по-лесно. Футбол ли играете? Не, това ми е лаптоп. В момента си водя бележки. Базикам те. Господин Макуейт, Ковалентни връзки. какъв е резултата от войната срещу дрогата? Защо ме питате? Не съм ченге. Защото е колежански семинар и така функционират семинарите. Преподавателят води активен диалог с студентите. Триенето създава искра и така се учат уроци. От личен опит знам, че стана по-трудно да се набави. Цената на кокаина е паднала с 70% за 30 години. Значи дилърът ви продава голям буклук. Господин Макуейт, колежът е прекрасно място. Тук решавате кой сте наистина вместо това, за което явно се представяте в момента и което всички отдавна са прозрели. Трябва да решите, така ли ще продължавам? Или да избера друг път и да осъдя миналото си. Не съм съден в миналото. Защо говорите такива неща? Точно този отговор чаках. Искам да се съмнявате в думите ми. Това е смисъла на целия курс. И красотата на колежа. Можете да кажете всичко. Аз имам железен договор и наистина мога да говоря всичко. Джордж Вашингтон е черна лесбийка. Айфеловата кула е направена от вибратори. Не могат да ме уволнят. Спя с 2 студентки. С нея и с нея. Затова точно както преди искам да кажете каквото ви хрумне. Първото, което ви хрумне. Фаето. Няма такава дума, но ще го приема. Сам управлявате живота си. В този курс можете да се провалите само ако не станете такъв, какъвто сте. Моля те, отговори на СМС-а ми. Вечер на отворения микрофон. Имаме време за последната импровизирана игра. Ще играем на асоциации. Искам да попълните празните места в изреченията. Например, колко съм гладен. Яде ми се... Тампон. Искаме да е истинска храна, за да има смисъл. По-забавно е. Да опитаме пак, ако обичате. Трябва да се прибера, за да нахраня... Патката си. Нека просто да играем. Какво бихте направили, ако... Тя е в курса ми по психология. Заговори я. Ще дойдеш ли с мен? Стига си се плашил. Иди при нея. Добре, добре. На сцената ще излезе... Джей Боунс или Джаки Онасис. Май ходим заедно на психология. Да, здрасти. Да. Хапчета, хапчета, сметки, хапчета, сметки. Символи на смутни времена.
Аманда Байнс, стига с тези чекиджийски номера. Каква срамота! Вие бяхте с импровизациите. А ти си онзи с ужасните предложения. Да. Пак заповядай. Благодаря. Следва Лейди Джей. Момичето, което умря, е идвало постоянно. Парчето се казва Ареоли. Ти познаваш ли я? Да. Живеехме врата срещу врата. Ами, Защо те интересува? аз пиша поема в нейна памет, но е в много начален етап. Сериозно? Да. Не е ли по-добре да планирате предварително нещата, за да са смешни и да не се излагате? Това е идеята на стендъп комедията. Точно така, защото е смешно. Черната ми гърда ще пусне бяло мляко, докато кърми. Как ти се струва? Намирам я за въздействаща. Супер е, че го каза, защото и аз мисля, че е въздействащо момиче да говори за зърната си. Добре, някой иска ли да сподели нещо друго? Да видим какво можеш. Други поети? Аз... Нали си поет? Да, и ще... Тук? Намери се смълчага. Аплодисменти, моля. Да. Хайде, качвай се. Добре. Ще видиш, добър съм. Това още не е завършено. И така... Мръсна поезия. Крясък. Гневен. Махам много с ръце. Особена гледна точка над нещата. Синтия. Исус умря за нашите синти. Исус плака. Булка беглец. Джулия Робъртс. Джулия Роб Кърти. Синтия. О, Синтия. Ти си мъртва. Мъртва си. Мъртва си. Това беше за Синтия, която е мъртва. Нямам нищо. Аз чух, че е имало навсякъде и по всяко време. Дали имат предвид дрогата или интернета? Майната ти мозък. Как го хванахме толкова лесно първия път? Ами, номерът му беше на листче. Да намерим листчето на тоя. Съмнявам се, че ползва листчета. Трябва ни помощ от експерт. Пич, гръмна го в патката. Ама съм точен. Гръмна го в патката. И това, ако не са търнари, хуч, леле, изглеждаш във форма. Ей, вземай пример от този тип. Виж го само, какви пекторални мускули, с такъв релеф те искам. Как си, Ерик? Здрасти. Господин Уолтърс, ние трябва... Аз трябва да се извиня за... Че ми отнесе пениса ли? Да, Не се коси, освободих се напълно. Сложиха ми вагина. Страхотно е. Да ви я покажа ли? Не. Не е нужно. Не. Ерик я е виждал и то съвсем отблизо. Нали, Ерик? Трябва да ме измъкнете от тук. Аз съм неговата кучка. Не е вярно. Напротив, вярно е. Аз съм твоята кучка. Боже, съжалявам, скъпи. Нали знаеш, че не беше нарочно? Ставам гаден, когато съм на червено. Нямате идея как кърви. Сякаш се отваря вратата на асансьора в сиянието. Вагината ти не бачка, човече. Ама с нощи ти свърши работа. очевидно, че насилваш Ерик в тази връзка. Ерик, насилвам ли те за нещо? Да. Ето. Виж, пратиха ни в колежа да търсим нова дрога, но никой нищо не ни казва. Защото войните на ченгета, колежанчетата не са тъпи като Ерик. Щях да уча в Бъркли. Дадоха ни снимка. Пак е нещо.
Това е следата Паци. Оттам ще започнете. Лицето му не се вижда. Не знаем кой е. Не знаем кой е. Аз съм Шмидт и съм напълнил гащите. Това си ти. Изобщо не прозвуча като мен. Така звучиш. Изобщо не звуча. Не е като да не звучиш. Не прилича на мен. Ерик, затвори си очите и ми кажи, кой говори? Шмидт като се лигави. Просто не е добра имитация. Браво на вас, гений. Изобщо погледнахте ли я? Да. Защото тук има отражение. Мръсникът си има татуировка. Намерете я и ще намерите дилъра. Правя доста тъпи татуси на пияни хлапета. Помниш ли този тъп татус? Базука. Май съм е правил на футболистче с червен гребен. Май знам за кого говори. Нати! Нати! Пътувай с капан пълнеш! Не мога да мърдам в тези неща. Обичам дните на пробите. О, да. Странно време да си чистиш ушите. Всички сте скапани лиглювци. Не е нужно да го правиш. Кое? Не искам да пострадаш. Няма. Мамка му. Съжалявам, пич. Не се коркай, човече. Няма нищо. Не, остави на мен. Карай. Не, настоявам. Ще го вдигна. Хайде заедно. Прощавай, клечката ми се забила в месото ти. Съжалявам. Не, то се е набутало в твоята клечка. Измислихме нов сандвич. С месо и клечки за уши. Месуши. Някой иска ли сандвич месуши? Ние ще си го хапнем. Забавен си. Как се казваш? Брат. Не, чакай. Да, брат. Звук. Приятно ми е. И на мен. Сини, 20. Сини, 20. На 10. Сега как ти се виждат пробите? Как е ръката? Махни ръкава. Няма нужда. Леле, брато, жестоко хващане. Жесток пас. Като защитата е навътре, я пращай по-рано. Не знаех, че си толкова бърз, братле. Странно, защото той е мой брат. Виж, ще правим купон. Не знам дали си по братствата, но може да минеш да те запозная с момчетата. Ще е весело. Да, Ще видим. Да не сте заедно? Да. това е брат ми. Смешно. Браво. Много смешно. Сериозно? Добре. И ти може да дойдеш. Ще видим. Казах и други неща, които изобщо не отрази. Супер мач. Да. До скоро. Какво му е на тоя? Остава само да повисим на купона, докато се уверим, че татуса е на Рустър. Не знам дали да идваш. Всъщност покани само мен и не искам да стъпим накриво. Ти лут ли си? Правим всичко заедно, но махни мидичките. Нещата се промениха, откакто не отиде в колеж. Здрасти, брат. Какво става? Същите миди, мамка му. Целите сме еднакви, виж. И панталоните? Човече, веднага разбрах, че ще си допаднем. Що не си кръстосате пишките и не се ожените? Рустър! Как си, човече? Здрасти, Рустър. Кефят ме мидите. Скивай, еднакви са. Как си, Рустър? Отиде за пиене. Иди да му правиш компания. В зоната ли си? И още как. Ей! Как е? Рустър, Не, познаваме се. хищ не помня. Явно имаш обикновено лице. Да, прякорът ми е безличния. Сериозно ли? Имаш ли някакви картинки по тялото? Доста случайен въпрос. Както и да е. Беше ми приятно. И на мен. Какви ги вършиш, бе? Сериозно ли? Ти се държиш странно. Странен си.
И си викам, какво чувам? И ти го каза медиума? Да, абсолютно. Да ти покажа ли покрива? Много ясно, човече. Хайде, идвай. Хайде с нас на покрива. Можеш? Хайде, хайде! Катеренето ми липсва. Хайде! Добре. Пробвай пак. Мисля да се прибирам. Не съм по паркура, така че... Хубаво. Хей, Майя Енджело! Поетесата? Добре, схванах. Смей се на студента по поезия. Явно не разчиташ на истинска работа в бъдеще. Определено. Познах, нали? Ами и ти? Учи изкуство. Значи не можеш да се подиграваш, защото... Да, И ти няма да изкараш кинти. никакви кинти. Но не казвай на нашите. Като ги чуя до вечера, няма да им казвам какво учиш. Благодаря. Добре, изкуство. Какво мислиш за това? Бих казала, че това са две същества, които се опират едно на друго. Ако едното падне, ще се изгубят. Така че символизира подкрепата. Отказваш да признаеш, че изглеждат точно като тести си. Точно така изглеждат. Добре, ти имаш ли си на кого да се опираш? Аз съм от хората, които обичат да бъдат сами. На мен ли го казваш? Обожавам го. В това съм най-добър. Обичам, когато си седиш в стаята и размишляваш. Боже, колко съм сам. Дали някой някога ще ме обича. Дали поне на един човек му пука. Дали ще изляза от тук или не. Но, знам ли, толкова успокоява. Ако тази вечер не ти се стои сам, ще висим в департамента по изкуствата. Ако искаш, ела. Добре. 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 Очаквах вечерта да мине неочаквано, но не очаквах да мине точно както очаквах. Схващаш ли? Напълно. Често ли идвате тук? Не си падаме по купоните, пием хубаво вино и обсъждаме значими теми. Да оправяш мацки и да се напиваш по цял ден. Две от любимите ми неща. Стилът ти е като малко по-несензационен. Пикасо. Именно. И преди са ми го казвали. Това е стаята на Синтия Уотсън. Едва 2 часа е. Ще влезеш ли? 2 ли е? По това време обикновено вечерям. Да, защо не? Разбира се. Ще го направя, само да нацеля точния ъгъл. Стига, човече! Проклет стълб. Невъзможно, откажи се! Феновете нахлуваха след всеки мач и бутаха стълбовете на вратите. Затова тренерът накара да ги циментират. Още се пробват, но на празно. Проклет стълб. Дръжте се, защото секундите му са преброени. Какво е това, човече, татуса ти? Тази ли? Емблемата на отбора ми в гимназията. Червените херинги. От Плейнвю. Мамка му. Какво? Мамка му, това е много оригинален отборен талисман. Дръжте се, момчета. Ей, ела днес на тренировката. Явно си достатъчно добър за отбора. Виж, целта ми не е да играе футбол. Какво? Трябва да си свърша задачките и да се махам. Ученето е важно, но... Когато ти давах онези пасове, сякаш знаех къде ще бъдеш преди да си стигнал. Тогава ярко си представих как ти подавам за тъчдаун.
И всички фенове полудяват и крещят: Зук, Макуейт! Пеят имената ни и после събарят вратите. Човече, имал съм съвсем същото видение през целия си живот. Какво? Човече! Братле, Братле! пич, Братле! Еха! Може да стане, братле. Само влез в отбора. да? Защо не? Да! Яко. И още как. Какво е това? Татуировка. Да, гледай. Това съм аз. Зук. Защото ръката ми е като базука, нали? Нямам търпение да влезеш в отбора. Да. Какво стана? Как си? Здрасти. Как беше? Хареса ли ти секса? За мен беше много приятен. Да, нали? Хареса ми! Да. За това не пия. Здрасти, как си? Добре. Ако не ви бях слушала да мърсувате цяла нощ. Напред-назад. По едно време реших, че си извадила ставата. Само казвам, че докато се усетиш, се будиш до 40 годишен първокурсник. Аз съм на 19. На 19 минути от играта на бридж или партията шах в парк. Да, това имах предвид. Боже, Майя, погледни го. Още може да мисли. Впечатляващо. Разкажи за войната, която иде. Това беше най-шумната еякулация, като ръждясала 30 годишна пръскачка избила за първи път. Добре. Беше удоволствие да си поговорим. Ти си прекрасен човек. Беше ми приятно. Божичко, Изглежда приятна. ужасна е. Беше съквартирантка на Синтия. Стана ми жал за нея и я поканих. Сигурно си имаш доста работа днес, нали? Не. О, добре. Искам само да знаеш, че не съм от типа намазва и бяга. Аз съм много постоянен, не само физически, но и емоционално. Честно? Нали сега няма да се държиш странно? Не. Става ли да е просто секс? Да, радвам се, че ти повдигна въпроса. Не знам дори дали те харесвам трезва. Дори не ме заболя. Добре, значи аз ще изчезвам, ще ти пиша. Сексът беше супер, много те бива. Ще ти пиша след 5 минути. Добре. Какво е това, бе? Глупости! Пак ли се подбазиквате? Ей, ние плащаме за това. Очакваме резултати. Не. Търсим активно една конкретна татуировка. Или ще се окаже задънена улица. Какви ги дрънкате? Случаят е същия. Направете същото. Не е съвсем същия, защото един от нас намаза с нощи. Шмидт? Ще го събудиш, бачка цяла нощ и не се е наспал. Мамка му. Говорим за мисионерска. Мисионерска. И после аз съм отгоре, а тя е по гръб. Тя е умна, учи изкуство. Явно не е толкова умна. Учи изкуство. Стига. Много моето уважение, Шмидт. Дай лапа, човече! Хайде! Курсът по човешка сексология е уникален. Знаеш ли, че в гимназията обиждах на гей? Да, мен. Извинявам се, че съм бил хомофоб. Ще обсъдим ли поведението ти при Диксън? Не мисля, че татуировката е важна. Много хора имат такива. Такива? Тази абсурдно специфична татуировка посочи един, който я има. Например, Зук. Татуировката е на Зук. Популярни са. Какво? Търсим я от дни. Значи Зук е дилъра.
Трябва да го опознаеш. Вече опитах. Той напълно ме игнорира. Съжалявам, но ще трябва да разследваме новият ти най-добър приятел. Ще сложим камери, ще го следим. Не можем да влезем в къщата на братството и да сложим камери. Винаги е пълно с хора. Планът ти е тъп. Планът ми е тъп и интересно. И ще висиш тук да гледаш по цял ден? Да, аз съм тъпия. Сигурно е трудно да сте различни. Ние, като сме съвсем еднакви, е много по-лесно. Момчета, оставете ни. Обсъждаме нещо важно и трябва да се концентрираме. Няма да ви е проблем. Тия оризови хрупки са тъпкани с Wi-Fi. Направихме за цялото общежитие. Изядох 6 от тях. Ще си супер фокусиран и след около 4 часа ще те вдигне. Няма страшно. Кой ви го продаде? Никой, човече. Синтия ни даде сума ти, защото и написахме темата по логика. До скоро. Приятно прекарване. Може да е за добро да използваме концентрацията си, за да измислим как да влезем при звук. Усещаш ли нещо? Не, а ти? Не, но имам висока поносимост. Колко съм концентриран. И аз. Защо си отгоре? Трябва. Защо? Камуфлаж. Хайде. Хайде. Няма начин. Добре. Не. Нали? Вън. В десетката. Бинго. Каската е малко тъпа. Знаеш ли кое не е? Безопасността. Какво правиш? Реже стъклото. Това е лазерен лъч, не реже стъкло. Какво? Така не е забавно. Концентриран съм. Хайде. Концентриран съм. Хайде. Още една. Нямам вече камери. Не допчи повече. Нямам камери. Идеално. Използвай тази. 5 пъти ти казах, че нямам повече. Добре, супер. Така. Време е да докажем, че звук е дилъра. Или не? Следващият е брат Макуейт. Да. Очевидно, нали? Той няма такъв. Честно. Той отваряше бири с очи. Много мило. Брат влиза. Дък Макуейт. За нищо не става. Но е брат на брат. Следва го навсякъде и едва ли ще получим брат без дък. Лъжи, имам сериозно гадже. Нещо не ми харесва. Говорих с него. Има голяма уста. Може да ни прецака всичко. Ето, предсакваш ни, защото много дрънкаш. Безобиден е. Погледни го. Изглежда като 30 годишен в 8 клас. Нищо му няма. Само казвам, че не става. Но брат е нашия човек. Може да е част от нашето нещо. Нашето нещо? Искам да чуя как ме хвалят. Стига! По дяволите! Мамкам! Има ли някой горе? Заключи ли? Да, проверих 2 пъти. По дяволите.
Дали не видя? Не, това е параноя заради дрогата. Не, защото е опасно. Спокойно. Ето, стигнахме. Чакайте, не! Мамка му! Не ме изнасилвайте! Моля ви, само не ме изнасилвайте! Помощ! Не мога да дишам. Разкриха ни! Ще ни убият! Дженко! Къде отиваш? Май изтрещяхме. Мамка му! Имам гадно надрусване! Дженко! Наистина изтрещяхме. Но не е ли страхотно? Моята страна е много по-страшна. Пич, твоето е гадно. Ела тук. Много по-хубаво е. Добре. Това е някакъв странен разделен екран. Здравей, топчице. Дженко! Дженко! Най-сетне имам Ламборгини. Ей, Шмидт! Гледай! Гледай! Краката ми се умориха. Помощ! Спрете музиката! Ей, Дженко! Къде тръгна? Качвам се за малко горе. Стой тук! Летя? Това е невероятно. Не ме оставяй! Не дей! Боже! Остани! Остани при мен! Пусни ме! Теглиш ме надолу. Защо ме теглиш? Моля те! Летя! Остани! Ставайте! Слизайте от колата! Слизайте! На земята! На колене! На колене! Вече знаете, нали? Какво? Ще кажеш ли нещо? Моля ви, не ни убивайте. Щом няма какво да кажеш, отваряй голямата си уста. Какво? Водка? Добре дошли в братството, кандидати! Кандидати, днес ще отсеем слабите от силните. Ако тази вечер не прескочите чертата, ще сте мъртви за нас. Рустър, пали огъня! За Зета! Drink, motherfucker, drink, motherfucker, drink, motherfucker, drink, motherfucker, drink, motherfucker, drink, motherfucker, drink. Каквото и да става, не изоставай. Ще повърна. Млъквай и пий. Готови? Старт! Хайде, хайде! 1, 2, 3! Не мога повече! Не мога! Рекордът е 20, 33, 34, 67, 100! Можеш. Отврат! Не мога повече! А сега любимата ми дисциплина. Майната му. Отказвам се. Писна ми. Шмидт, Какво искаш? какъв ти е проблема? Ти искаше да сме заедно, трябва да спечелим доверието им. Идеята е да е забавно, просто игри за сближаване, весело е. На теб ти е весело, но не и на мен. Не знам, може би просто трябва... Може би трябва да разследваме различни хора. Наистина ли го каза? Сериозно ли искаш да разследваме други? Това ли искаш? Не знам, може би. Трябва да разширим хоризонтите си и да опитаме нещо по-различно. Като полицай. Виж, имам приказка с Зулк. Имаме особена връзка и мисля, че трябва да работя в тази посока. А ти да си правиш твоите неща, с твоите връзки и канали.
С съквартирантката на Синтия може да знае нещо. Просто не ми харесва да правим нещата по-отделно. Виж, още може да разследваме и заедно, но малко по-свободно. Искаш свободно разследване. Не съм сигурен, но мисля, че в момента ще е полезно да опитаме. Добре? Нали? Да? Ами тогава, до скоро виждане. Добре ли си? Не може да ме прегръщаш сега. Искаш ли пари за такси? Не ти искам парите. Добре. Дори нямам представа къде съм. Здрасти, Лоран. Умирам да си легна и да гледам приятели цял ден. Да ви чуя за нашите държавници от държавния на Метро Сити. Държавниците излизат на терена за първия матч срещу генералите от Колежанския университет. Изненадата днес е новобранеца брат Макуейт. Изглежда старичък за първокурсник. От хормоните в млекото е Боб. Хейт отстъпва и подава на Макуейт. Да! Който разби Уил Глок като белтък за любимото ми меренге. Мамка му, добър е. Никой да не му казва, ясно? Ако разбере, ще зареже скъпаната ни програма. Остана време за една последна атака. Поредния перфектен пас между Хайти и Макуейт. Дори празнуват гола в идеален синхрон. Сякаш делят един мозък. Така е, Джим. По половин за всеки, а публиката нахлува на терена в опит да събори вратите. Няма да паднат. Успех, момчета. Явно държавниците имат нова кралска двойка с Лук и Макуейт. Трябва да те заобиколя, не мога да скоча. Имам щупен глезен. Къде си? Какво има? На вратата има чорап, не влизай. Правя секс с жива жена. Какво правите тук? Как? Това е родителския уикенд. Мамка му. Чудесно е, че излизаш с момиче. Благодаря. Вижте, ние сме под прикритие. Благодаря. Дък! Майя! Здравей! Здравей! Родителите ми. Това ли е момичето? Ани, свекървата. Здравейте, приятно ми е. Как може да го кажеш? Приятно ми е. И моите са тук. Майя, побързай! Майка ти намери маса. Откъде го познаваш? Това е Дък, с когото излизам. Какво? Аз Как вървят лекциите, Дък? Бях наоколо. Да седнем заедно, няма ли да е весело? Да, благодаря. Как ви се струва времето? Познавате ли се? Не. Шантаво е толкова студенти и родители, потенциални свидетели. Къде се запознахте? Обичам романтични истории. На поетичен рецитал. И той ме проследи до стаята ми. Проследи?
Колко хубаво. И после какво? После си говорихме и гледахме филм. Всъщност го гледахме няколко пъти. Да. Глупости. Тъп. Гарсон! Какво трябва да направи чернокош, за да му донесат вода? Дайте му вода! Черен е преживял много. Моля те, овладей се заради дъщеря си. Трябва ми палачинка преди да съм полудял. Сега се връщам. Откъде сте по принцип? Идвам право от Комптън, но съпругът ми е от Нортрич. Сипвай, човече. Какво става? Да не сме във война? Хайде сипвай! 2 бобчета! Дай ми проклетия боб! И от яйцата! И обичам плодове! Ти не обичаш ли? Аз обичам! И свинско! Изкарва си го на бюфета. Изглежда гадно! Работи под голям стрес. Гледа ли филми? Ще му щупя краката. Ще го потроша. Какво? Какво искаш, Светенце? Я се разкарай! Искаш ли още бира? Да, може. Нали знаеш, че можеш да ми кажеш всичко, ако нещо ти тежи? Какво по-точно? Нищо. Но след това, което стана с Синтия и Wi-Fi-а, не искам да си издъниш. Мислиш, че не знам какво правя? Какво? Знам точно какво правя. Ами добре. И ще ти кажа нещо. Мога ли да ти вярвам? Разбира се. Имам приятел, който познава един в университета. Той е скаут за първа дивизия. Квотърбекът им не играе добре и искат да видят мой запис. Искам да си на него заедно с мен. И нищо друго? Миналата година вкараха 5 в драфта. Това е нашия шанс. Ние сме като Батман и Робин. Но и двамата сме Батман. Да не искаш да станеш брокер или ченге. Пич, таванът ти е... ето толкова висок. И можеш да го пробиеш. Отрас. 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 Мислиш ли, че ще ме вземат? Човече, ще те вземат и в залата на славата. Стига и ти да си там. Ще пишеш аналите на футболната история. И ти можеш да влезеш в футболните анали. Ще ги пръснем по шевовете. Яко. Ще ги скъсаме. Просто един запис, нали? Мрази баща ми. Знаеш ли какво е такъв човек да те командва постоянно? Мога само да си представя. Не разбирам какъв му е проблема точно с теб. Как си, Дък? Ще те убия, Дък. Няма логика. Ти си свестен човек. Честен, мил и... Защо има номера ти? Не знам, може би от указателя. Да направим нещо, което ще ни разсее. За да не мислим повече за него. Чакай, Майя. Може ли... само да си говорим? Добре. Да си говорим. Не може да бъде. Трябваше да съм Питър Пан, но закъснях. Значи сте близки с брат ти. Така изглежда. Да. Да. Ти си гений, човече. Да не е прекалено. Не. Студент и атлет. И още как. Да. Отне ни цяла нощ. Но си струваше. Гарантирам ти. Знаеш ли какво му трябва? Знаеш ли? Още един звезден преход. Супер. Купи ми бира. Купи ми бира. Готина вариация. На какво? Невероятно е, че говорихме цяла нощ. Боже, закъснявам за лекция. Добре. Вземи си каквото искаш и... Да, извинявай. Ще се видим после. Нали? Да. Беше най-яката нощ. Чао! Чао.
Ти от кога си там? По-дълго, отколкото можеш да се сетиш. Тези неща не бяха за твоите уши. Трябва ли да се правя, че не съм чула нито един от проблемите ти? Имаш 99 проблема на младостта, не от тях. Ревнуваш, защото с Майя имаме истинска връзка. И аз съм близка с дядо ми. Ти си по-зле от Синтия. А тя ходеше на психолог по 3 пъти в седмица. Защо? Не знам. Но и даваше много хапчета. Може да има нещо и за странното ти дърто лице. Ясно. Здрасти. Закъсня? Не, всъщност разследвах. Това е кабинета на психолога. Това е нашето разследване. Така. Пази на вратата. Само за това ли ставам? Да пазя на вратата? Ето го. Пациентката проявява признаци на наркотична параноя. Вярва, че живота й е застрашен. Вратата. Здравейте. Не знаех, че имам час в 9:30. Да, ние сме за 9:30. И се излекувахме. Благодарим ви. Вие сте отличен лекар. Да не мислите, че сте първите партньори, които опитват да избягат при първата ни среща. Ама как разбрахте, че сме партньори? Не знае, че сме партньори. Подозирам, че сте. Връзката изисква постоянни усилия. Уж го научихме в училище. Гаджета от училище, подозира го. Моля, продължете. Докторе, понякога чувствам, че вече дори не се старае. Сякаш не си струва да се бори. Добре, иска ми се да бяхме като близнаците. Или да съм като твоя зук. Майната ти. И на теб, егоист. Добре, без обиди. При толкова силни емоции приветствам физическия контакт. Хванете се за ръце. Добре. Няма да го направя. Ето. Подай му ръка. Буквално ти протяга ръка. Той отказва. Позна. Налага се да го направиш. Не иска. Гаден. Трябва да ги сплетем, иначе не е истинско. Хубаво. Все едно сме приятели, а не партньори. Хубаво е, нали? Виждате ли това? Това е сила. Но аз искам да имам това. Това. Да имам същото нещо, без постоянно да сме така. Срамуваш ли се от партньора си? Ни най-малко. И защо се съюзихте срещу мен? Той е излишният. Той е лепка. Буквално се бои да остава сам. Зук ти е приятел и не искаш да е виновен, но е той. Не, щях да разбера. Понякога се вкопчваме в неща, защото са познати и удобни. Има принцип, наречен забиване. Погледни фактите. Татусът е негов. Познавал е Синтия. Знам, че когато му бутна сандвича, той ти се усмихна, но си напълно сляп за факта, че... Какво казахте, че е забиване? Забиване е склонността ни да се вкопчваме за първата поднесена ни информация и да игнорираме всичко, което й противоречи. Млъкни, мисля. Дали е възможно да сме забили? Да сме се забили, когато бяхме пияни? Препоръчвам. Добре, напусни стаята. Чуго, разкарай се. Интересен обрат. Едно. Добре. Две. Полезен сеанс. Когато видяхме снимката с Синтия, Диксън каза: това е дилъра. Всичките ни действия почиваха на това. Но ако Диксън греши? И сме пренебрегнали всички други следи? А ако Синтия не е купувала? А ако тя е дилъра? Капитане, трябва да ви кажем нещо много важно. Капитане, с жилетка ли си? Господа, няма да се преструваме, че в тази стая няма огромен тлъст слон. Какво става тук? Ето това става тук. Стига, бе! Стига, бе! Мамка му, не! Не мога да повярвам, че се случва. Ей, той клати дъщерята на капитана. Всеки път, когато го казва, това е още един шут в задника ти. Шмидт, ти наистина ли... Това е най-якият майтап.
Шмидт е клатил дъщерята на капитана. Шмидт е клатил дъщерята на капитана. Шмидт е клатил дъщерята на капитана. Мамка му! Клатил си дъщерята на капитан Диксън. Капитане, ти му се изфука в лицето. Директно. Разбираш ли? Фей тая мутра изфука му се. А вие му чукнахте 5 за това, че е изклатил дъщеря ви, майчице. Божичко, това е... Всъщност не е толкова смешно. Искам само да кажа, че е странно, че не споделихте, че дъщеря ви учи в колеж. За мен е странно, че още не съм ти отрязал топките. А ако капитанът те врасне в лицето един път, много силно... Не. Намислил съм нещо много по-добро. Мислите, че Синтия е била дилъра? Как ще инфилтрираме дилъра, като е мъртъв? Не бива да подхождаме, сякаш е съвсем като предишния път. Имаме по-голям проблем. Бюджетът свърши. Мислех, че имаме Кейт Бланшет. Кейт Бланшет? Мислех, че имаме Кейт Бланшет с бюджета. Казва се карт бланш. Същото. Добро утро, тъпчо. Имахме карт бланш, но вече не. След скъпата гонитва в началото, скъпата екипировка, тоя офис изглежда като изваден от железния човек. Всичко струва кинти. Имам обувки за 800 така и дори не се виждат. Така че в момента сте на мушката. Предупреждавам ви. Намерете доставчика, без да струвате на управлението и цент. Виж, извинявам се за звук. Беше прав, че не е дилъра. Добре, извини се. И какво от това? Какво ще правим? Ще разследваме. По дяволите. Ей! Не ме замеряй с дилдото на мъртва жена. На работа сме. Хлапетата вече не четат, нали? Не знам дали изобщо могат. Това са книгите. Библиотеката. Доставчикът слага дрогата в книги в библиотеката, където вече никой не ходи. И дилърите вземат книгите. Ще го пипнем. Какво става? Къде си? Загряваме. Мачът ще започне. Добре, виж, аз съм... Идвам. Доскоро. Какво правиш? Не ме оставяй. Иначе ще проваля прикритието си. Ще се справиш и сам. Връщам се след 2 часа. Най-сетне, Боже! Има е номер! Има е номер! Цвят! Номер! Това е мястото. Като искат да участват, да бяха дошли на време. Виж какви буклуци. Липсва ми времето, което се друсаха с нормална дрога. Призрака е тук. Какво е това? Гумени мечета? Буклуци. Макуейт подава по диагонал. Хитра игра. Двамата са взаимозаменяеми. Макуейт подава на Хайт. И той удържа за тъчдаун. Като 2 капки вода, баб, но вместо капки са живи футболисти. Ехо, игнорираш ли ме? Да ви чуя още веднъж за нашето динамично дуо! Под дяволите, брат ми пак ме вика. Готино е да си верен на брат си. Възхищавам ти се за това. Но не бива да оставяш чувството за дълг да те дърпа надолу. Дженко, моля те. Да. Трябва да се изпикая. Грубо е да ни карат да чакаме. Би ли млъкнал? Какво име на класиките от 90-те? Хероин, кокаин? Ей,
По дяволите. Доволен ли си? Призрака е там. Има среща с доставчика. Ей, я провери там. Казах ти да не вдигаш шум. Какво става там? Прекъсваш уникална свирка. Мамка му свърших. Какво става? Споко, само двама педали. Ей, какво каза? Педали ли ни нарече? Оня каза, че му смучиш пишката. 2014 сме, не можеш да използваш педал. Гей става. А ако го познаваш, е допустимо и обратен, ако има чувство за хумор. Но аз нямам. След един курс вече се мисли за Харви Милк. Боже, моля те, поне веднъж ме подкрепи за нещо. А ти използвай главата си. Това ли искаш? Хубаво. Какво става? Помните ли ме? Аз съм най-добрият ви, най-лошия ви кошмар. Човече, напоследък паметта ми се влошава. Ти от полицията ли беше? Позна. И всички сте арестувани. Къде ти е пътлака? Моля? Имате ли оръжие? Не, нямаме. Защото ние имаме. Тогава защо не ги оставите и не се биете като мъже? Защото имаме оръжие. Бягай, Шмидт! По дяволите! Толкова ли е трудно? Мамка му! Убийте ги! От тук е по-бързо. Идвай! Шмидт! Шмидт! Побързай! Може ли по-бързо? Стига си викал, разсейваш ме. Хайде! Не мога да скоча. Не съм Спайдърмен. Ще докарам колата. По стълбите е много по-бързо. Това ли намери? Извинявай, че не е Ламборгини. Още ли ни гонят? Да, още ни гонят. Защо го направи? Щяхме да пипнем доставчика. Ако си мълчим, дискриминацията ще продължава. Би ли направил нещо, за да се забърза? По дяволите! Внимавай! Ето ги в количка като каска. Филмов център Бенджамин Хил. Не бива да разрушаваме повече неща. Управлението няма пари. Пази банкомата! Накъде? Накъде? Накъдето е по-евтино. Зави вдясно, вместо към паркинга, към двора с скулптурите. Знаеш ли колко струват? По дяволите, сякаш ги целя нарочно. Вярно, че изглежда яко, но е такава загуба. Рушиш всичко. Капитанът ще ни убие. Какво ще правим? Ще им избягаме в лабораторията по роботика. Какво? О, не! Разбихме всичко. Имаше доста скъпа техника. По дяволите! Влизат на стадиона. Слушай, Шмидт, трябва да ти кажа нещо. Предложиха ми стипендия да играя в футбол. И Зук иска да спим в една стая. Та си мислех, че може да го направя. Какво? Не може да си ченге и да играеш в футбол тук? Знам, но с Зук сме толкова еднакви. Това ли е края? Просто го кажи. Не е това. Просто когато съм на терена и се хвърлям за топката, чувствам, че летя. А ти сякаш ме дърпаш надолу. Иска ми се да летеше с мен. И държавниците печелят. Публиката пак нахлува на терена. Дженко! Мили Боже! Нямаме спирачки. Какво? Мръднете се! Трябва да скочиш. Скачай, скачай! О, не. Мамка му!
Хайде, шефе, да се махаме. Арестуван си. Ей, аз съм полицай. Приберете ме и ще ви обясня после. Не, той е студент, няма нищо общо. Ей, какво правиш? Аз реших вместо теб. Остани си във футбола. Не мога да ти дам това, което те ти дават. Може би ни е било писано. Това е най-хубавият миг в живота ми. Хайде, да съборим и другия! Ей, Майя Енджело! Благодаря, че ме излъга. Ламбота! Брат Макуейт! Брат Макуейт! Как сте? Добре, благодаря. Сам ли ще вечеряте? Някой може да се отбие, но ще поръчам. Разкрихме и арестувахме доктор Карл Мърфи, в чието кабинет бяха открити следи от Wi-Fi. Глупости. И е имало отношение с починалата, точно като неодавнашния случай в гимназията. Съвсем същия. Случаят е приключен. Знаеш ли какво ще правиш, като излезеш от тук? Не бива да хвърляш камъни. Какво? Не бива да хвърляш камъни. Закрито. Омар за един, само за един човек. Открих нещо по случая. Напусни кабинета ми. Сър, Хванахме го. Да! Прави ли ти се друго, освен да помпаме? Че какво друго? Това са просто омари. Няма нищо страшно. Внимавай, ще ти защипе носа. Ще е така, братле. До края на живота ни. Здрасти. здрасти. Какво правиш тук? Дойдох да видя как си. Супер съм. Не съм бил по-щастлив. Прекарвам си страхотно със себе си. Радвам се, че е така. Вече съм соло, като Бийонсе. Имах другите деца на съдбата, но сега съм самостоятелна суперзвезда. Радвам се за теб. Светлокожа принцеса с мечта и невероятен глас. Супер? Ти как си? Доста добре. Релаксирам и... Знаеш го, Зук? Да, готин тип. Железен. Много се радвам за теб. Просто исках да ти кажа, че обмислях случая и се тревожа, че са сбъркали човека. И аз мисля, че не е той. Така ли? Проверих призрака. Плаща нечие обучение в колежа. Мислиш, че е баща на доставчика? Може би. Доста полезна информация. Благодаря. Чух, че Wi-Fi се завръща. Някой ще носи купища в Мексико за пролетната ваканция. И ако това стане, ще плъзни из колежите в цялата страна. Моята информация е по-силна. Виж, ако искаш, може да отидем там. Какво ще кажеш? Имаш предвид заедно? Не е нужно да го дефинираме, просто един път. Защо да се напрягаме излишно за доброто старо време?
Училището, футбола и прекрасният ти нов живот. Имам почивка. Пролетна вакансия. Пуерто Мексико. Студено. Имам място за едно бебче. Защо ще я слагаш там? Нехигиенично е. Така ми дойде. Пропусна едно място. Нали разбра, че не се събираме? Да. И няма да се държиш странно. Добре. Идеално. Пролетна вакансия, Копеле. Не видя ли, че съм прав? Извинявай, извинявай. Да те пусна ли? Ей! Боже, Препотих се. и се хранят тук? Лудост. Ей, прибери си го. Разкарай го от мен. Горе, хайде. Ето го плана. Ще закачим всички тези хлапета през пролетната вакансия. После се връщате на ваша територия и ще върви като топъл хляб. Трета точка. Виждате ли, ако ме изпеете, натопих професора по психология, само защото ми писа 5 минус. Така че не се шегувайте с мен. Ще изградим общо национална мрежа. Тихо. Защо не продавате онези класически дроги от 90-те, като кокаин, хероин? Тате, това е дрога за пенсионери. Като в златните момичета. Бланш се друсаше с хероин. Аз ще си седя и ще си моча. Бланш се е друсала с хероин. Йенк ще заместят съквартирантката ми. Яко. Ще е весело. Вие да не сте друсани. Естествено. Да, Не сте ли чували? Не се друсай с стоката си. не сме. Не. И не сме. И аз взех от А той е неговата. от моята. Сега ще трябва да ви ползвам за пример. Това е патлак. Да, Кой ще е първи? ти Аз ли? Не не искам. ми се умира. Камък, ножица, хартия, ето. Не става. Не става. Ще ви гръмна заедно. Дундички, за семейния бизнес ще ти трябва чисто досие. Затова са тези момчета да го правят вместо нас. Заедно. Мамка му заедно. Сега. Ще ми купиш кола в рая. Хвърлете оръжията! Хвърлете ги. Дък, Не се казвам Дък, а Шмидт. Ние сме ченгета. Изненада. боже, всички знаят. Сериозно? Приличате на звезди от полицейско шоу. Хавайски татков. Стига, влизайте, момчета. Имаме компания. Да. Хвърлете пътлаци. Първо вие. Имаме повече, хвърлете вашите. Имаш право. Сериозно? Това ли беше целият ви план? Да влезете без подкрепление. Или имаме много по-сложен план. Може партньорът ми да има проследяващо устройство. Може. Какво? Отепли е. Само това трябваше да помниш. Ти си умника. Аз съм по физическите неща. Виж, може и да те бавя понякога, но всеки път, когато може да направиш нещо тъпо, ти правиш най-тъпото. Не, най-тъпото е да оставиш две ченгета да дрънкат, докато други заемат позиции.
О, искаш да кажеш, че устройството е у мен? Ами сега, а? Изглеждаше като истински спор. Така се импровизира. Честита пролетна вакансия. На Джъмп Стрит не си поплюваме. И ние сме тук. Ние сме от Джъмп Стрит и ще ви сритаме задниците. Право в цепките. Не си го и помисляй, Ледърфейс. Взе дрогата! Каква скука. Никой не умира. Боже, сериозно ли те гръмнаха? Точно след като го казах? Може ли това е пътлак? Стой, ще те гръмна! Тате? Майя, какво правиш тук? Това е престрелка. Знаеш какво става обикновено. Винаги отличат момичето. Не винаги. Мерседес! Идваш с мен. И аз стига, никъде не отивам с теб. Веднага. Тате, какво да правя? Моя бански. Възпитано е да попиташ. Гръмна ме в крака! Мърдай. По-бързо. Не мога, гръмна ме в крака! Дък! Майя, Мерседес отведе баща ми натам. отиваме. Ако умра, ще ви убия и двамата! Как ще ги хванем? Ламборгини. Полиция, полиция! Разкарай се. Призрака. Какво да правим? Да се разделим. Сигурен ли си? Ще се справя. Дали? Аз ще карам, защото ти си по-бърз. И няма да го карам? Хайде, тръгвай. Но искам... На кого му пука? Пусни проклетите ключове. Не мога. Пази я, чули? Моля те, Как се кара това нещо? остави я тя да те кара. Не мога да вляза. Ти луд ли си, бе? Ама че объркващо. По-леко де! Боли ме! Знаеш ли кой е зад нас? Един от най-добрите ни шофьори. Мамка му. О, дяволите! Толкова е сложно. Какво е това? Майчице! Нещастник, предсакаме да не карам ламборгинито. Проклети гълъби! Да ви чуя как штореете! Като Батмобил. Хайде, Шмидт! Дайте път на стареца! Извинете, извинете. Брат! Как е? Как е? Вижте, сега не мога. Какво? Достатъчно. Трябва да ме пуснеш и да се предадеш. Дайте път! Токио Дрифт! Това беше прекалено бързо и малко прекалено яростно. Шмидт! Идвай! С белезници съм! Откажи се. Виж как паркираш. Сега се връщам. Трябва да вървя. Това е пряка заповед! Върни се! Толкова си слаб и стар. Хвърли пистолета. Махни се избръчканите ръце от мен. Къде беше шефе? Тичах като луд. Да се махаме от тук, хайде! Ей! Искаш да се биеш като мъж? Тогава се бий за двама. Сериозно? Още близнаци? Ставай, старче. Хайде. Ставай и ме удари, страхливец. Няма да се бия с момиче, така че престани. Сексист. Ако ме възприемаше като личност, нямаше да ти е жал да ме удариш.
Добре. Хайде. Готов съм. Изпроси си го. Женски бой. Божичко. Има ли кръв? Добре ли си? Май кърви. Научи се да удряш. Малко по-добре. Хайде! Какво? Не! Какво правиш? Аз ли? Защо пита да ме целунеш? Не съм се опитвал. Напротив. Ама, че си странна. Прилагаш ми господин и госпожа Смит? Глупости, това не беше секси бой. Сякаш не ти се искаше от самото начало. Никога не ми се е искало да те целувам. Никога, не. Пак го направи. Стига! Правиш муцка. Няма да те целувам. Тогава престани да опитваш. Ти все опитваш. Никога не съм опитвал. Погледна ме, с онзи поглед. Не съм. Гледахте като фраснат в лицето. Не съм намеквал нищо. Не те харесвам. И аз, така че престани. Добре де. Не, пак се накланяш. Ще си одреме или ще се целуваме? Става супер неловко. Не съм бил в по-неловък бой. Ще ти помогна, като те фрасна в лицето. Чули? И после ще се върнем към боя, сякаш нищо не е станало, защото ми е адски неловко. Искам да ви видя да лудеете! Мразя пролетните ваканции. Мамка му! Сериозно? Пластмасово. Не боли. А сега да се повеселим. Какво ще кажеш? Какво е това? Увлажни се, бейби. Имам лубрикант в очите. По дяволите, толкова си агресивна. Престани! Махни се. Освен ако не искаш да ме имаш. Няма да спя с теб. Няма ли? Не! Това ли става? Никога няма да спя с теб. Махни се. Какво? Ще ме удушиш с старческите си ръце? Или ще ме бутнеш с бастуна? Чудо е, че ме настигна. Едва ли си тичал така от 5 годишен сред царевицата за целската бакалия? Не мърдай, кучко. Слава Богу. Виж кой скъса синджира. А сега, кой е дамата в беда? Явно той. Нямам чист изстрел, Шмидт. Тогава не стреляйте. Може да пробвам с мръсния. Както ти се пробва с дъщеря ми. Не съм мърсувал с нея. Говорихме много и държим един на друг. Всичките ви чудесни качества ги виждам да прозират у Мая. Ще стрелям? Не стреляйте! Ако мине през рамото ти, ще я оцеля в сърцето. Не стреляйте! Ще стрелям? Не, аз ще стрелям. Никой няма да стреля преди мен. Тогава заедно. Никой да не стреля. Чакай. Сега, Мая. Какво? Мамка му, имаш право да мълчиш. Остави на мен. Призракът е на покрива. Остави. Дай на мен. Какво тяпате? Браво, момичето ми. Писна ми от тези стълби. Аз съм. По дяволите. Пипна ли Мерседес? Да, съвсем сам. Сериозно? Предимно сам. Добре. Ти беше прав. Ламбото беше... Не искам да го чувам. скапана бричка. Да вървим. Колко патрона имаш? 0. Тогава се прави, че имаш. Да тръгваме! Трябва да изчакаме Дундичка.
Дженко! Хайде, хайде! Вземи го. Опитах да поема куршума. Но не го пое. Важно е желанието. Не. Важно е не желанието, а да го поемеш. Прикривай ме. Ще се пробвам. Добре. Чао, терминаторче! Ей, слизай от хеликоптера ми! Изтърси го! Идвам за теб, копеле. Хайде, размърдай малко стика. Виси на една ръка. Една ми стига да ти сплескам оная работа. Изрази го! Не бъди страхливец! Под дяволите! Успях! Изглеждам като страшен пич. Боже, полетя! Шантаво, а? Защо го направи? Заради теб. Не можех да те оставя така. Какви ги дрънкаш? Бях си съвсем добре. Държете! Под дяволите, Шмидт! Държете! Спаси ми живота! Току-що осъзнах нещо. Не ме дърпаш надолу. Ти ме издигаш. В буквален и преносен смисъл. Имах предвид и двете. И ти не ме теглиш надолу. Освен в момента. Защото си адски тежък. Слушай, в шортите имам граната. Ще я стигнеш ли? Трябва да бръкнеш отвътре. Под дяволите. Това ли е? Това е пениса ми. А това? Това също. Защо е твърд? От адреналина е. Това ли е? Гаделичкаш ме. Не я намирам. Това е. Дръжа. В устата ми е. Кажи нещо яко, когато я хвърляш. 1, 2, 3. Нещо яко. Скочиха! Чувствам се толкова Майчице! Успяхме. Човече, аз Опа, прощавай. толкова ми липсваше. И ти на мен. Беше като малко семенце, което стисках в юмрука си, но цветето не може да расте в юмрук. То трябва да литне свободно и да намери своята почва. Пробвах да се засадя, но не се получи. Исках отношения без търкания. Но без триене няма искра. Това имаме огън. Човече, с теб съм. На 100%. Слава Богу. Винаги съм искал само това. Да сме си двамата. Обичам те. И аз. И аз те обичам.
Знаеш ли, мястото му е при него. Какво? Какво каза, като хвърли гранатата? Казах нещо яко. Какво де? Нещо яко. Да, но какво? Казах ти нещо яко. Не очаквах ваканцията да смърди така. Да, доста е гадничко. Май остаряваме за тези работи. Бяхме стари, когато започнахме. Тук си прав. Човече, квит сме за ръката, нали? Какво искаш? Добре, да свършваме. Не мърдай. 1, Леко да не засегнеш коста. 2, 3. Мамка му! Добре ли си? Защо вечно го отнасям край теб? Дженко, какво правиш? Стига сте се лигавили. Честито! Успяхте да оправите кашата, която първоначално забъркахте. Благодарим. Ще ми се да не беше оправил дъщеря ми, но ще го забравя. За следващата ви мисия. Вие двамата отивате в медицински колеж. Какво? Не! Внедрени в час 3. Режисьори Фил Лорд и Кристофър Милър. Този път ще сте чужди студенти. Яко! В Русия. Какво? До свидания. Водка и сода. Внедрени в час 4. Сценаристи Майкъл Бакол, Оран Юзел и Руни Ротман. Следваща задача – семестър в морето. Внедрени в час 5. По идея на Майкъл Бакол и Джона Хил. Внедрени в час 6. В художественото училище. Вие двамата отивате в кулинарно училище. В емпанадата има микрочип. Стара семейна рецепта трябва да се пази в тайна. По дяволите! Внедрени в час 7. Внедрени в час 8. Ветеринарна школа. Нова задача. Струва ли ви се различен? Не. Това е Шмидт. Не разбирам за какво говориш. Съвсем същия е. Имам нови очила. Да, може да е от очилата. Никой няма да забележи. Да действаме, Шмидт. Както винаги правим, Дженкинс. Дженко. Прощавай. Внедрени в час 9. Оператор Бари Петерсън. Радвам се, че се върна, Шмидт. Какъв съдебен спор? Изобщо не съм напускал. Млъкнете. Ще учите за летци. Внедрени в час 10. Работата под прикритие стана много по-секси. Внедрени в час 11. Нинджа академия. Главните роли Джона Хил. Внедрени в час 12. Школа за огнеборци. Чанинг Тейтъм. Ти си от Джъмп Стрит, нали? Откъде знаеш? Аз съм Букър. Мамка му. Ти си легенда, човече. Внедрени в час поколения. Питър Стормеер. Внедрени в час 14 за връщането на призрака. Шофьорски курсове, военно училище, курсове за водолази, танцова академия. Да! Най-сетне нещо, в което съм велик. Внедрени в час 18. Уайт Ръсел. Амбър Стивенс. Вие двамата влизате в видеоигра. Да ги взривим. В стила на Джъмп Стрит. И Ice Cube. Кукли, внедрени в час. Мръсни копелете, ще лежите до живота. Яде ми лицето! Не мърсувай с дъщеря ми! Внедрени в час. Анимационна поредица. Комикс внедрени в час. Така, нова задача. 6 часа грим? Остаряваме за тези работи. Смешно. Внедрени в час 20. Старчески дом. Внедрени в час 21. Училище за магии. Внедрени в час 22. Козметички. Внедрени в час 23. Школа за мариачи. Внедрени в час 0101.
Нещо яко! Ролите озвучиха артистите Христина Ибришимова, Силвия Русинова, Георги Георгиев Гого, Николай Николов, Силви Стоицов, Ивайло Велчев. Преводач Саша Добрева. Тон режисьор Димитър Кукушев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Coming up together like them good fellas. Mop to the loop, hold it down, keep it chill in these streets, stack to the roof. Anywhere, anytime, I got your back like a spine. My homies never left behind, my whole team get to shine. Nowhere to go but up, that's why we blowing up, that's why we rolling up, drinking till we throw up. The way we get this cheddar, there ain't nobody better. Write our names in the sky, cause we gon' live forever. I'ma live forever, man. Patron and Bacardi, get faded, get sloppy, and all up in that chick's body. Came up with the people that's real, then get to the meal. No lacking, we all together, that's just how it is. I'm thrown like a strikeout, chain brighter than a lighthouse. Crib bigger than the White House, go against my team, get wiped out. Got them choppers like clippers, don't make me split your weed. My little homie left up in, he'll smoke, yeah, like a seed. Forever.
Ерик? Ерик, буден ли си? Не. Закъснявам.